Здравейте, приятели! И това е нашата нова поредица. Именно Drakensang Online. И вече правя трети опит, за да направя този клип. Защото много ми бъгва. Аз на кон не съм, не. Така. Виждаме, че взема подарък. А и след това виждаме цените падат и пълно... Не, новолуние. Да. Но остават още един ден. Едва ще успеем да направим за този ден. Така. Поправка на предмети. Аре. Поправка на предмети. Поправи се. Още съвсем малко не остава. Както да е. Да, на кон сме. Инвентар. И пада. Добре, този клип няма да е много дълъг. Само да коще питие, окей. Окей. Тъй. За колко не се вижда и защо сме PvP? Да. 12 минути остава докато сервера се изключи и някъде толкова ще не бъде и нашият клип. Значи кона не са бъгнал този. Супер. Тъй. За кой не спуснал човечето да ме следва. Точно тебе. И тук сега. О, верно. Тъй. Табо. Чайте първо. Кабел с хазнайчея. Виждате, че моето ниво е 38, а пак максимума на тази... Максимума в тази игра нивото е 45. Което е... как да го кажа? Не знам как да го кажа. Не трябва някой квест. Защо имам два коня? Добре, както. Не, да махам. Добре, инвентар. Калинка. Добре. Значи 3. Добре, значи имам 3. Ще ходим да събираме. Ваш рай. Тъй, ама тук колко пари пък беше? Добре, мисля, докато ни останат около 5, докато ни останат 3-4 минутки до изключването на сервера да играе. След това само ще обяснявам малко за правилата на... за малко да забравя атаките ми. Тъй. Така, 2 ми е скока. 2 ми е скока. Ти си на 1. Що е тук? 3. Така. Не бе. Да, са. Значи ти идваш на нас на това. И си ето тук. 4, 5, 6. Да, така не. Така съм. И да отиваме. Ако има време, ще се опитам да убия и Горга, ама според мен няма да има. Така, да, инвентар, аз не го видях, аз гледах
Аз айтемите въобще не ги гледах, но не са кой знае колко добре. Само че сега са проблеми. Престена на живота. Едно уникално нещо. А я да си видим кое свете ние. Да, защото бях на 700 победи и го изтрих. Не се чудете защо съм толкова малко. Ще само да откъм. Нещо бързо, че нямаме кой знае колко много време. Ако има хора, които искат да им помагам на тази игра, нека да пишат коментарите кой левел са, защото аз имам много различни. Имам и 28, имам и 7, мисля, имам и 4. Ако имат нужда помощ, да казва да им помага. Така. Айде да законим. Дойщо. Така. Добре, както да е, това ще са първите убит чудовища в тази наша поредица. Аз пък ясно искам дабъл. То си ми помогна малко. Какво е? Контрол да се ударим, да, слаба е листа. И... Браво! Защо ги взимам в мама? Махаш се. Аре, ти да се махнеш от инвентара и ти се махаш от инвентара. И така, нека да отиваме по-напред. Айде. Нека поскачам. Умре. Отвъдници видях. Я да го използваме, просто е така за кеф. Колко са 13? 34 вече такива отвъдници. Това с пари, които може да скупувате някакви тук работи. Аз най-честно скупувам от други. Там са някаква или събития. Blackwork. Какво може да спечели? Да, възможно е да спечелите пък и джекпота, който е доста добър свитъка на Мализа. И няма какво да коментирам за тази игра. По принцип аз казах повече, че няма да играя, защото много ми стана тук. Но че по-на време ми се доигра пак и сега ще направим няколко клипа с него. Скоро клипа ще слушам. Аз исках да го направя по-дълъг, но виждате, че просто не мога. Защото след 5 минути и 20 секунди се изключва сървъра. Слушам звънки. И това е. Добре, влизаме в район с храмове. И ако успеем да съберем около 47 сервера, мисля, че беше, ще можем да си
си направим, да си оправим айтемите. Чуете се защо не чуете звука на играта, защото не знам защо, но когато си включа микрофона и слушалките на тази игра, защото то си има отделни работи за да се включат, и изписва някаква грешка. Точно за това правих 3 опита този клип да го направя, защото ми изписваше точно някаква грешка, че не мога да снимам по такъв начин. И затова сказах, че явно ще трябва да се изключа слушалките. И ето, че точно така стана. И се надявам само, защото не проверявам да не ме чувате, се надявам в този мой клип да не чувате гласа. Хайде, види. Хайде. Добре, концентрация ми даде. Браво. Не. Бързо. Трябва да го бим. Добре. Не. Давай. Пим. Мъртъв. И ми мисля скоро да правя край на този клип. Помагайте ми. Не. Трябва ми още доста сребро. Работи. Вие сте. Червени айтеми. Това е ужас. И това чудовище го убиваме, ще спирам клипа. Така. Червеняйте ми по-скоро кои. Ужас. И натискаме връщане, за да се върнем в града. И също натискаме и коня. Става много яко. Връщаме се заедно с коня сега. Сега колко ще ми струва? Ще се опитвам да правя всички жълти. Правка. И сега червен ще не иска около 30. Хайде, в 30 секунди. И това ще за този клип на пилотния епизод на тази игра. Ще се видим във втория клип на Drakensang Online. И до скоро за сега. От мен очаквайте следващия ми клип на Drakensang Online, който ще дойде много скоро. И